Казвам се Артем. Бях на 13 години, когато животът ми се преобърна. Доскоро мислех, че най-страшното нещо в училище е двойката по математика. Сега знам, че има много по-лоши неща, които могат да ти се случат в училище. Откъде знам ли? Защото се случиха на мен. Всичко започна с една глупава шега. Аз и приятелите ми направихме клипче. Пародия на госпожата по литература Алена Власова. Аз я имитирах. Говорих с нейния глас, с нейните жестове. Всички се заливаха от смях, докато някой не реши да го качи онлайн. За 2 дни го видяха почти всички в града. Хората в училище се смееха, но тя не каза и дума. Не ме погледна, не спомена клипа. Сякаш въобще не го беше виждала. Точно това беше най-страшното. Минаха няколко седмици. Бях започнал да забравям за клипчето, когато тя изненадващо ме извика след часовете. Нека поговорим спокойно, Артем. Не се страхувай, каза тя. Класната стая беше празна. В кабинета миришеше на чай. На бюрото имаше чаша, от която се вдигаше пара. Пий, ще ти олекне, каза тя. Послушах я. Отпих. Главата ми натежа. Светът се завъртя около мен. След това тъмнина. Събудих се в колата й. Беше паркирана на някакъв горски път. Дърветата се извисяваха като стени от тъмнина. Главата ми болеше. Устата ми беше суха. Опитах да отворя вратата, но беше заключена. Тя седеше до мен. Тихо. Спокойно. Сякаш разполагаше с цялото време на света. Сега ще разбереш какво е да бъдеш унижен, Артем, каза тя. Най-страшното беше, че го каза без никаква емоция. Хладно, пресметливо. Сякаш го беше планирала отдавна. Видях я как вдига ръка с нещо продълговато, увито във вестник. Опитах да се предпазя, но реагирах прекалено бавно. Успя да ме удари по главата. Отново тъмнина. Събудих се в дървена постройка. Миришеше на влага и мухъл. Блузата ми беше втвърдена от засъхнала кръв. Главата ми биеше като камбана. Огледах се. Вратата беше дървена, посивяла от плесен. Тя стоеше срещу мен. Усмихна се и сложи нещо върху масата. Тетрадка. Вътре имаше имена и дати. На последната страница моето име. Това е денят, в който ще запомниш какво е подигравка, каза тя. После взе от рафта същия предмет, с който ме беше ударила по-рано. Вдигна го, но не го свали веднага. Само ме гледаше. Това беше по-страшно от самия удар. Не помня кога ме е ударила пак. Помня само как всичко започна да се върти. Стените, лампата, лицето й. После нищо. Когато отново дойдох на себе си, вече беше сутрин. Слънцето пробиваше през пукнатините на стените. Главата ми бучеше, устните ми бяха напукани. Вратата беше заключена отвън. Изведнъж чух шум. Гуми върху чакъл. Тя се беше върнала. Сърцето ми щеше да изкочи. Вратата се отвори. Влезе бавно, със същия спокоен поглед. Мислиш, че някой ще дойде, така ли? Прошепна тя. Никой не знае къде сме. Изведнъж отвън се чува друг шум. Мъжки глас. Вик. Артем! Сине! Очите й се разшириха. Тя се обърна. Аз използвах момента. Сграбчих стола и я ударих по ръката. Тя изпищя. Вратата се отвори с ритник. Баща ми. Той се хвърли към нея, отмести я и ме пригърна. Ръцете му трепереха. Навън вече се чуваха сирени. По-късно разбрах, че е използвал приложението за родителски контрол, за да проследи телефона ми. Видял е, че сигналът спира на пътя към гората. Алена Власова беше арестувана. В новините казаха, че е преживяла нервен срив. Но аз знам друго. В очите й нямаше лудост. Имаше хладна пресметливост. Тя знаеше точно какво прави. Дори сега, години по-късно, когато затворя очи, все още чувам гласа й. Ще се научиш да уважаваш хората.